много хубав сезон стартираме. Цялата телевизия, не само ние. Точно така. Фантастични игри на волята. Да, наистина. Да. Ужасно силен сезон. Фантастични игри. Аз нямам търпение малко да поговорим за нощния епизод, защото беше впечатляващ. Аз изобщо мисля, че този сезон на игри на волята може би е най-интересният. Снощи имаше страшно любопитна капитанска битка, която беше спечелена от Краси Дунев. Трябва да обърне внимание на това. Този човек, да, разбира се, той е олимпийски медалист, но е на 50 години. Той до сега няма загубена битка. Беше впечатляващ. Поклон за Оряшкова. В много тежка игра на второ място. Победи така гладиатора, мускулистият гладиатор Гачо. Така. Но аз искам да ви обърна внимание на един разговор, който се проведе в отбора на гладиаторите. Много е интересен, ще бъде любопитно да чуя вашето мнение. А също така смятам, че и зрителите са обърнали внимание на този момент. Въпреки, че Гачо беше загубил, те така си поговориха да кажем за нещата от живота. И всеки споделяше за своите партньори, за своите половинки, за своите деца. И Калоян, едно много симпатично, младо момче, фантастично изглеждащо, великолепен спортист, изведнъж направи една изповед и каза, че досега той никога в живота си не е бил с жена. Просто защото не е открил точния човек, да, не е открил този, на когото да отдаде своята любов. На мен, всички бяха изумени. И на мен това също ми се струва странно, защото днешните млади хора, и не само днешните, те бързат да търсят любовта, готови са да пробват, да, за една нощ, за един ден. Но ето един млад човек, който иска да бъде с жена тогава, когато е дълбоко убеден, че това е жената, с която би искал да живее живота. Много ми харесва това признание, защото колкото и да говорим за равенство между мъже и жени, един мъж да направи такова признание се гледа по различен начин от това една жена да направи такова признание. Едва ли не, едното е чест, достоинство, жената, ако се е запазила за да търси любовта, мъжа на живота си, докато един млад мъж едва ли не... Баламур. Да. И затова... Много ми харесва, че има смелостта да направи такова признание и въобще, че търси любовта. Че по някакъв начин може и като вид саможертва да се приеме това. Да. Защото един млад мъж не може да не си мечтае и да не иска да има жени около себе си, да не иска да прави любов. Така че... Реакцията беше хубава на гладиаторите, защото аз очаквах тези напомпани с тестостерон, мъже да му се подиграят, така да почне да се ръчка, да си шушукат. Нямаше подобно нещо, иначе ти си напълно права за тези стереотипи. Обратното също е в пълна сила. Ако пък ти си мачо, който каже, аз съм спал с 100 жени, ти си герой, ти си бог. Обаче, ако си жена, която е спала с една брой мъже, ти имаш хлабав морал, ти не си отгледана добре, да, което са пълни глупости, уважаеми зрители. Това си още един възможност наистина човек да повярва, че има любов, че има такива принцове, че има хора, където е идеалисти като мен. Така че аз също приветствам това, че и ти още не си спала с мъж, нали? Не за това, че има и такива свестни, готини мъже, където първо, че това е супер мъжкарско да го заявиш. Да. Второ, че наистина вярваш в това. Пак след това какво ще последва? Аз не знам, той малко така отговори двояко, като го питаха, ма наистина, никога наистина. И той каза, бе, имал съм, но не, нали, съм бил. Но не съм. Не знам дали е точно това, което коментираме, дали го е казал. Но да е така, а пък ако е така, Жоро каза, че така хубаво са реагирали неговите съотборници. Според мен имаше малко така поза в цялата тази работа, като за така, ела, ти си страшен. Той, въпреки, че личеше им някак отвътре, че всеки е готов. Имаше нещо такова, според мен. Не бяха съвсем така с отворени сърца да го поздравят за това нещо. Сигурно момчето е имал някакви връзки с жени, с гаджета, и нали, някакви... Сигурно има предвид, че не се е стигло до някаква сериозна интимност. Но пък, знаете, в християнството е точно така. Човек трябва да пази
цветето за... Да, може да е дълбоко вярваш, човек. Може да е дълбоко вярваш, да. И това е наистина малко кофти период за момчетата, пак говоря, че някакво съревнование, някакво състезание, да, може би е на една определена възраст. Аз сега не знам при вас как е било, нали, когато се такава компания вече се казва, аз съм бил вече с момиче, ти не, което е много кофти, защото едва ли не те пришпорва да направиш нещо, без да, да го обмислиш само и само, за да не си по-назад, нали, да, за да, да, да можеш да се покажеш. В една компания всички пушат цигари и ти започваш да пушиш, така когато всички си говорят за секс, ти на сила едва ли не започваш. Но друго ми хрумна в момента, как да кажем, той имал някакви връзки, предполагам, но на мен също ми се е случило, не смятам, че е нещо срамно, ето отново ще съм откровен, просто да не искам да направя следващата крачка, да не искам да си легна с една жена, защото просто не съм го чувствал. Не, че тя била красива, но съм откривал, че това за женското его е много по-голям удар, примерно само да се целувате ти в момент, да кажеш, аз ще се тръгвам, или това беше, отколкото ако жена ти откаже секс, да, на нас не става неприятно, но за вас това може да е много голяма психологическа травма. Не дейте, уважаеми момичета, толкова много да го живявате лично, просто на нас, мъжете, също понякога не се случва да не ни се прави секс по една или друга причина. Дарето ме гледа с леко недоразбиране. Не, напротив, абсолютно те разбирам и се замислих. И се замислих, че наистина жените го приемат като някаква обида, ако не искаш да правиш, да стигаш до някакви тежки и сериозни интимности. Така ли е? Смисъл. Представиш, че ти не си стреляш на Стефан. Ако някой мъж ти откаже секс на тебе, той ще бъде обявен за луд, ненормален. Чакай да се опитам да си го представя. Нали? Лична фантастика. Във всички случаи на мен ни беше симпатично признанието на Калуян, защото аз мисля, че когато човек има кораж да каже, че е извън кутията, защото по някакъв начин всички други са в една кутия, е нещо много симпатично.